Здравейте, казвам се Маринела и съм на 21 години. Тук съм за да ви разкажа за моето лято като Work and Travel Student в Щатите. Той започна малко повече от преди една година, когато влизайки в офиса на Smart Travel, реших, че искам това лято 2010, да бъде различно лято от всяко друго. През февруари отидох на Job Fair, където се запознах с мой бъдещ работодател. Казва се Майк и работех в една сладкарница, наречена Murdic's Fudge, където правехме доста интересно сладко изкушение. Нещо, което американците наистина обичаха. То се казва Fudge. Там обслужвахме клиентите, които с интерес идваха да гледат процеса на приготвяне на този специалитет. Най-хубавото беше, че тази сладкарница се намираше на Мартас Винярд, остров, намиращ се на източното крайбрежие на Щатите, място, където много холивудски звезди идваха да прекарват лятната си ваканция и дори имахме късмета тази година Барак Обама да бъде наш гост там. Когато отидеш на Мартас Винярд, няма как да не се влюбиш в острова. Не само заради красивата природа, всичко беше зелено, чисто, подредено, красиво, но и заради самите хора, които бяха толкова любезни, толкова приятелски настроени към нас. Най-вече защото бяхме студенти, напуснали домовете си, решили да отидат в Щатите, където да преживеят нови неща, да натрупат опит, да се срещнат с нови хора. И аз направих същото. Срещнах се с много студенти на моята възраст, които бяха от Молдова, от Украйна, от Ямайка дори и китайци. И с тях станахме едно голямо и щастливо семейство, ако трябва да използвам този шаблон. И в края на престоя си там направихме една голяма екскурзия, която всъщност беше основната ни цел при заминаването ни за USA. Обиколихме цялото източно крайбрежие, започвайки от Бостън, преминавайки през Филаделфия, Вашингтон, Нью-Йорк Сити, Ниагара Фолс, за който Алеко Константинов толкова много ни е говорил и много красиво място. И моето лято приключи, обаче аз не исках да свършва и за да преживея същите неща, тази година ще се запиша отново и ще отида може би на същия остров или пък на друго място, ако искам да срещна нови хора и да си прекарам добре. Затова и аз ви приканвам също да се запишете, защото е срамота да си студент и да не отидеш на бригада, нещо, което никога друг път няма да можеш да изживееш.